Eddie! Знаете, Деница хареса тая, дори да са... Дори тя да е по-малка. Дори тя да е по-голяма. Всички казват, че Павел е грозен. Но тя смята друго. Чувства друго сърце си. Ей го Мартин, дебелия Мартин. Кот си играе с играчки. Къде ти е Деница, бе? Дени! Това е Деница, която е влюбена толкова в Павел. А Павел е един слаб. Забравих се водата! С черна коса. Много красива романтика.